Добър вечер на 9 август. Гледате новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията. Продължава борбата за овладяване на пожара на Телшица. Заради огнената стихия е обявено частично бедствено положение в община Панагюрище. Горещо и сухо време ни чака до края на месец август. Къде близо до Пазаджик е най-подходящото място за отдих и риболов? Втори ден продължава гасенето на пожара между панагюрските села Левски и Елшица. Пожарът е обхванал над 2000 декара смесени гори, засегнати са и земеделски площи. Заради силния вятър, стари огнища се разпалват отново. На този етап няма пострадали хора и сгради. В община Панагюрище е обявено частично бедствено положение. Подробностите сега от колегите Таня Кабурова и оператора Павел Гълъбов. Два хеликоптера от авиобаза Крумово се включиха в гасенето на пожара, обхванал хиляди декари смесена гора между селата Левски и Елшица. В овладяването на огнената стихия е мобилизиран и целият наличен състав на областната противопожарна служба, екипи на горските стопанства и десетки доброволци. Приблизително 107 човека и техника повече от 10 на пожари и останалите джипове с висока проходимост. Каква е ситуацията в момента? Засегната е площ на територия няколко хиляди декара. За радост не всичкото изгоряло безвъзвратно, но така или иначе на два участъка продължават нашите усилия, така че на 100% се прекъсна опасността за близкия резерват и за един много голям горски масив, който виждате вдясно от мен. Дано вятъра не се възобнови, като вчера да бъде бурен, мисля, че организацията и усилията, които полагат хората на терен, ще дадат резултат. Няма да е за 1-2 часа, но е важното да създадем увереност в хората, че няма пряка заплаха за тях. Заради мащабите на пожара в община Панагюрище е обявено частично бедствено положение. Кметът на община Панагюрище го съгласува с мен и обяви такова бедствено положение, тъй като ситуацията наистина е бедствена. Няма нужда да я показваме и да я разясняваме. Десетки са доброволците от различни подразделения, които се включиха в овладяването на огнената стихия. Решихме да се включим, защото е важно да опитаме да помогнем и да спасим каквото можем от гората. Също така да помогнем на колегите от пожарната. Не ви ли е страх? Не. Обучени сме за това. С каква информация разполагате на този етап? Ами на този етап почти никаква, поне аз лично, защото идвам направо директно от работа и сега вече ще не информират на място. Жителите на Елшица се надяват огъня да не слезе опасно близо до домовете им. Това е нещо огромно. Това е... Между тресила всичко е изгоряло. Като че ли вятъра много затруднява работата? Особено вятъра. Особено вятъра. С нощи, например, беше се качило на билото, почти на билото, там горе, вятър го върна и дойде до селото, 100 метра от селото. Притесняват ли се жителите? Еми, какво да се притесняват? Чакаме и това е. Да погледнете къщите, всичките наоколо са разпънали маркучите и чакат, ако го обърне към селото, да само че да помагат, да се помагат едни на други и така. Вятъра го духа, идва, продължава и не обхваща навсякъде. Страхувате ли се, че може да влезе в село? По принцип там пуши. И ако вятъра духа в момента насам, нищо не е невъзможно. На терен е сформиран оперативен щаб, който ръководи гасителните дейности по въздух и суша. В Министерството на икономиката и индустрията е получен сигнал за масови уволнения в Комисията за защита на потребителите и назначения на ключови позиции без провеждане на конкурс. В него се посочва, че 6 от ръководителите на териториални дирекции са били освободени за кратък период от време, с което има опасност да се блокира дейността на контролния орган.
сигнала се твърди още, че само за първите 7 месеца на годината от бюджета на КЗП са изразходвани около 150 000 лева за изплащане на обезщетения на освободените служители, а към момента са заведени редица дела за неправомерно освобождаване от комисията на експерти с понад 10 годишен опит. Жалбоподателите изразяват съмнение, че действията на КЗП са предприемани по лично разпореждане от предходното ръководство на Министерството, а за нови служители са назначавани приоритетно партийни функционери. Горещините и силният вятър се очаква да продължат и през следващите дни. Леко захлаждане и краткотрайни валежи синоптиците прогнозират от края на седмицата. Още подробности за температурите през месец август вижте в следващото видео. Месец август е характерен с сухо и горещо време. Температурите на места ще надминават 35 градуса, обясниха от метеорологичната станция в село Ивайло. Прогнозата на синоптиците за месец август е топло и сухо време. За изминалата десетдневка най-високата измерена температура е 34,4, като за периода като валеж е паднал в района на станцията около 200 грама дъжд. През следващите дни температурите ще останат високи, ще бъде и ветровито. На малко места се очакват локални валежи. За месец август е топло и сухо време. За изминалата десетдневка най-високата измерена температура е 34,4, като за периода като валеж е паднал в района на станцията около 200 грама дъжд. Предстои захлаждане от четвъртък за Пазарджик, предстоят валежи, може да са в ограничен пятнист характер, както се казва, но ще ги има, дано те помогнат да се овладее и ситуацията с възникналия пожар, който е в района на Панагюрище, да помогне на пожарникарите. И също време, август месец е традиционно то много топъл и сух месец, придружен с ветрове, и сухо време, без валежи, идеално за почивка, за море. Ветрове винаги има, вятъра е, той е сух, приземен вятър, който в случая не помага нищо, а само разпалва и вреди. И по-добре да го няма, но няма как да го спрем. Захлаждане за района синоптична станция Ивайл се очаква от четвъртък до края на седмицата. С намаляване на температурите, няма да са много, но порядъка на 28-30 градуса би трябвало да са максималните температури, което би облегчило малко времето. През третото 10-дневие на август по-голяма е вероятността в голяма част от страната да бъде с температури по-високи от обичайните, както и времето да е сухо, без съществени валежи, прогнозират още синоптиците. Енергийният регулатор решава за поскъпването на газа. На открито заседание КЕВР обсъжда предложения скок в цената на синьото гориво с рекордните 60%. От комисията обявиха, че най-вероятно искането ще бъде одобрено и цената ще достигне близо 300 лева за мегаватт час. Окончателното решение трябва да е факт до 12 август и ще важи с задна дата от началото на месеца. Експерти са на мнение, че цената на синьото гориво може отново да тръгне надолу, едва когато газовата връзка с Гърция бъде финализирана. Със следващия репортаж ще ви заведем на едно място, което се намира само на 8 км от Пазарджик. То предоставя чудесна възможност за бягство от горещините в областният град, но и за упражняване на любимо за мнозина хоби. Което разказват Величка Ачева и Деян Цветков. През летните дни всеки търси начин да намери прохлада, само на 8 км от Пазарджик има едно чудесно място за това – водоема на Званичево, който се стопанисва от ловно-рибарското дружество Сокол 1893. Освен вода и сянка, мястото предлага и чудесни условия за риболов. Хоби, което за първи път упражнява и гълъб на булси. Какво ви доведе тук на водоема? Това моя приятел ме зарибява от години да почвам риболова и накрая се хванах и не съжалявам никак. Първи улов на прохождащия риболовец е повече от добър. Над 2 кг костур уловени за кратко време, а негов наставник е Александър, за който повече от 15 години риболов е неизменна част от живота.
Какво ви носи това място, въобще ходенето за риба? Ходенето за риба носи най-вече спокойствие. Спокойствие, тишина. Забравяме ежедневния стрес в работата. И затова сме тук. Бихте ли го препоръчали на хората, които са пренапрегнати? Разбира се, това е точно за тях. Ето, този приятел е за първи ден тук за риба и каза, че другите хобита ще ги позабави малко и почва с риболова. Така нареченото Званичево лейк предлага възможност за денонощен риболов под зоркия поглед на охранители. От няколко години мястото се стопанисва от ловно-рибарското дружество, чието членове риболовци са над 900. Именно членовете на дружеството се грижат за зарибяването и почистването на района. От доста години се стараем този водоем да придобие така по-широка популярност и да привлекателно място не само за риболов, но и за отдих, като се вземе предвид, че същия водоем е в близост до Пазарджик, ни костват големи разходи да се дойде на него и съответно, особено през почивните дни, може да се направи една семейна почивка на него. А каква риба има основно в него? Вие го и зарибявате редовно? Да, ние го зарибяваме редовно. Стремим се да зарибим с всяка вид риба, да може да удовлетворим желанията на всички риболовци, на спинингисти, пувкаджи, шаранджи. От мирната риба има червеноперка, каракуда, шаран, амур, толстолоб. И също така и с добра популация на хищници сом, щука и бяла риба и най-вече костур. За да се лови риба край Званичево са необходими риболовен билет и членска карта към ловно-рибарското дружество. Трябва обаче да знаете, че къпането във водоема е категорично забранено. Дружество Сокол стопанисва общо три водоема – в Званичево, Динката и Говедаре. Храмът Свето Преображение Господне в Пазарджик отбеляза 160 години от своето изграждане, църквата почете и своя храмов празник. Строежа на църквата Свето Преображение Господне в Пазарджик е започнал през 1859-1860 година, а нейното освещаване става през 1862 година. 160 години по-късно храмът посрещна десетки миряни, които дойдоха на тържествената литургия, посветена на храмовия празник на Светата обител. Преображение Господне е един от най-светлите християнски празници. Неговото начало идва от първите векове на християнството и е свързано с едно от най-важните евангелски събития – явяването на Исус Христос в небесна слава пред трима от най-близките му ученици. Но Исус, като се приближи, добре се до тях и рече: «Станете и не бойте се!» А те, като подигнаха очи, не видяха никого, освен одного Исуса. И когато слизаха от планината, Исус им заповяда и каза: «Никому не обажите за това видение, докле Син човечески не възкръсне от мъртвите». За всички вярващи християни Преображение Господне е свързано с нова надежда. Сред онези, които на всеки празник идват в храма, е 72-годишната Юлиана Спасова. Голям празник, аз съм си вярваща и тук съм при Елеонора. Най-редовно пише имена за здраве, за успех, за цялото ми семейство. Близо 15 години църквата Свето Преображение Господне бе затворена за вярващите. През 1994 година тя се превръща в склад за дървения материал, спасен при пожара в Старата поща. Часовниковата кула – символ на град Пазарджик. С течение на времето църквата и около храмовото пространство се превръщат в склад за строителни материали, а двора става практически непроходим. През месец март 2009 година пловдивският митрополит Николай разбира, че в града съществува храм Свето Преображение и възлага задачата да се възстанови предишния блясък на църквата. За по-малко от 60 дни с помощта на доброволен труд от миряни и духовници, строителни предприемачи и община Пазарджик, храмът е почистен и преобразен. Иконостасът връща предишния си вид. А дори и днес продължава обновяването на църквата отвътре. Благочестиви православни български народ, правителствующи син Клир,
и христолюбиво е воинство. Да погане Господ Богу Цар и Своя. Фолклорни групи и състави от област Пазарджик представиха богатото нематериално културно наследство на нашия регион на най-големия форум за народно творчество в Копривщица. Те спечелиха общо 5 златни, 6 сребърни, 1 бронзов медал и бяха високо оценени от 6-членното жури от Института по етнология и фолклористика с етнографски музей Камбан. За първи път представянето на самодейните групи и състави от област Пазарджик бе съпроводено с ревю на автентични женски и мъжки носии, характерни за фолклорната област, населеното място, бита, традициите и обичаите. Ансамбълът за автентичен фолклоровчарска песен от село Дорково беше избран да представи област Пазарджик в концерта за откриването на 12-ти национален събор в Копривщица. Хебър се изправя срещу Славия София този петък на 12 август от 21 часа. Двобоят ще се играе на стадион Васил Левски в София. Община Пазарджик и ръководството на футболен клуб Хебър отново организират транспорт за своите фенове. Записванията се правят на стадион Георги Бенковски до четвъртък на обяд. Автобусите за София ще потеглят в петък в 18 часа от стадион Георги Бенковски. С тази информация се разделяме. Не пропускайте синоптичната ни прогноза, за да разберете какво време ни очаква през следващите дни. Още новини търсете в страницата ни във Facebook, както и в YouTube канала на Телемедия. От екипа ни са пожеланията за приятна вечер!